Уважаеми родители, здравословното хранене е важно за здравето на вашето дете. Децата трябва да закусват вкъщи на спокойствие, за да имат достатъчно енергия за часовете, както и да си носят здравословна закуска в училище. Ние препоръчваме сандвич от пълнозърнест хляб с кашкавал, резен краставица или ниско маслен салам. Освен това, плодове според сезона, пресни зеленчуци, като например домати, краставици, пипер, кораби. За пиене вода или чай без захар. Пълнозърнестата храна засища за по-дълго време и дава повече енергия в сравнение с хранителните продукти, съдържащи много мазнини или захар. Пълнозърнестата храна помага на децата ви да се концентрират за по-дълго време. Захарта и мазнините вредят на здравето на вашето дете, както и на зъбите му. Следните храни са забранени в училище: опаковани круасани, сладки закуски от тесто, сладкиши, например шоколад, бонбони, нутела, сокове, студен чай и лимонада. Сладкиши и торти са разрешени само на рождени дни. Здравословната закуска е важна за вашето дете. Благодарим ви за съдействието. Поздрави, колективът на училище Имзюден.